Здравейте, скъпи родители! Тази вечер ще си поговорим за, може би, една от най-честите алергии – алергията към домашния прах. Какво представлява всъщност домашния прах? Коя е най-алергизиращата му съставка? В какво се изразява алергията към домашен прах? И какво бихме могли да предприемем, за да редуцираме този потенциал на домашния прах да алергизира нашия организъм? Какво всъщност представлява домашният прах? Домашният прах е една много компонентна съставка. В него се включват мъртвите епителни клетки, които ние отделяме от нашето тяло. И като се има предвид, че всеки ден ние отделяме между 5 и 6 грама мъртви епителни клетки от повърхността на кожата си, всъщност 80% от този прах, който виждаме, когато слънчевият лъч проникне през стаята и освети запрашената обстановка, всъщност 80% от тези частици са именно нашите мъртви епителни клетки. Те обаче не са проблем. Те са проблем до толкова, защото осигуряват храна на врага в нашето легло, както наричаме акарите или микрокърлежите в домашния прах. Всъщност главната алергизираща субстанция в домашния прах, това са акарите. Какво представляват тези миниатюрни чудовища? Те, колкото са и малки, невидими с невъоръжено око, с просто око, толкова са и грозни и наистина определението чудовище им пасва много добре. Те живеят всъщност в нашите домове. Живеят в нашите матраци, в нашите възглавници, в нашите мукети и килими. Затова, защото те се хранят с нас, хранят се с нашите мъртви епителни клетки, които ние им осигуряваме. Нещо повече, ние осигуряваме не само обилно количество храна на акарите, но им осигуряваме и нужната топлина, защото те обичат температура около 25 и нагоре градуса. Осигуряваме и влажност в нашите легла, от нашите тела, а така също те обичат и висока влажност за своят жизнен цикъл. Влажност над 75% е идеалната среда за тяхното развитие и размножаване. Така че в нашето легло те всъщност намират едни прекрасни условия за размножаването си. Намират изобилно количество храна, които им предоставяме, намират топлината на нашето тяло, намират и влажността, която им осигуряваме в нашите легла. Така че врагът в нашето легло е нещо, за което ние всъщност рядко мислим. Акарите не са от нещата, за които често се сещаме и често мислим, и наистина защо да мислим за тях? Вие ще кажете, има толкова други видове бактерии, които се размножават вътре, в нас самите, в нашата кръвоснимателна система, в устната ни кухина, бактерии, които живеят по кожата ни. Да, разбира се, защо да няма и акари, с които ние спим в едно легло? Проблемът е в това, че те всъщност много силно ни алергизират. И когато един човек има алергичен ринит, всъщност най-голям процент, най-честа е именно алергията към акарите в домашния прах, а не към нещо друго. Какво трябва да знаем за акарите? Освен, че се хранят с нас, че обичат топлината и обичат високата влажност, хубавата е новина, че те всъщност не хапят. Те принадлежат към семейството на паякообразните, имат 8 крачета, не хапят и не принасят други зарази. Лошата новина обаче е, че ние към тях сме много често алергични. Алергизират всъщност един белтък, който е ензим, който отделят с изпражненията си, с кръвоснимателната си система. Алергизиращите също така са и мъртвите тела на акарите, така че ние, превръщайки ги от живи в мъртви чрез химически средства, не намаляваме алергенността им. Мъртвите акари също алергизират техните мъртви тела, както и изпражненията им. Интересно и любопитно е да знаете, че в 1 грам домашен прах нормално се съдържат от 100 до 500 акара. Понякога обаче тяхното количество може да достигне до 19 000. Те се размножават много интензивно и отделят и много голямо количество изпражнения, така че един акар може да отдели около 2000 изпражнения, които също могат да ни алергизират точно поради този ензим белтък, който се съдържа в тяхните изпражнения. В какво се изразява алергията към домашния прах?
в това, че най-често, когато си легнем в леглото и прекарваме 8 часа с лице опряно до възглавницата ни и на, да речем, не повече от 10 см от матрасите, които са един невероятно богат резервуар на акарите, всъщност ние дишаме много интензивно, срещаме се нашата лигавица на носа, съответно и на белия дроб, с тези алергизиращи компоненти и най-често те предизвикват прояви от страна на носа и от страна на дихателната система от белия дроб. Всъщност акарите са най-честите причинители на целогодишният алергичен ринит. Тоест алергията към тях действа във всички сезони, все пак обаче има преобладаване през есенно-зимният сезон, когато се задържаме малко повече в къщи, когато не проветряваме толкова често, когато влажността се вдига в помещенията. Така че пика на алергията към акарите е всъщност в есенно-зимният сезон. Алергичният ринит, вече за него сме говорили в предишни срещи. Той се проявява с постоянно запушен нос, сутрешен сърбеж, сутрешно кихане, обилен секрет, който може да изтича навън. Обикновено е белезникав до воднист, а може и да се стича назад към носоглътката и да предизвиква една непрекъсната кашлица. Оплакванията са най-изразени сутрин, приставане от сън. Тези пациенти кихат на серия от по 10-15 пъти, отделят обилен секрет. Точно по тази причина, защото в тези часове ние сме били в най-интимен контакт с врага в нашето легло. Другите симптоми на алергията към акари е всъщност астмата. Много често хората, които имат бронхиална астма, са алергични именно към акарите в домашния прах и при една среда, въвеждане в среда, която е с висока концентрация на акари, каквито са обикновено по-старите домове, домовете, вилите, в които рядко пребиваваме, не са толкова често проветрявани, обитавани и съответно почистване с прахосмукачка матраците и килимите. В тези помещения пациентите с астма могат да получат дори много тежки, животозаплашващи астматични пристъпи. Така че всъщност основната проява на алергията към акарите в домашният прах, това е алергичният ринит и бронхиалната астма. Разбира се, те имат отношение към състоянието на кожата. Един атопичен дерматит може да се влушава и да бъде така главна субстанция алергизираща, освен хранителните алергени и акарите в домашният прах. Така че те имат отношение към състоянието на нашата кожа. Какво бихме могли да направим, за да намалим тяхната концентрация до минимум в домовете ни и доколко това може да ни спаси от тези заболявания? В алергологията има един основен принцип. Това, към което човек е алергичен, ние се стремим да го елиминираме от околната му среда. Ако обаче това е твърде невъзможно, недостижимо като цел, както е случая с акарите, ние поне се опитваме да намалим концентрацията им до минимум. Какво бихме могли да направим, което ще ни бъде от полза? Една нормална текуща хигиена, без да залитаме в крайности, без да харчиме невероятно много пари и да прекарваме много време в почистването на домовете си до степен да го превърнем това в мания, не бива да допускаме подобни неща. Всъщност една текуща хигиена е и една грижа за така чиста къща е достатъчно, за да намали концентрацията на акарите в домашния прах и да ни накара да се чувстваме по-добре. Какво все пак трябва да се направи? Материите, които задържат прах, това са, разбира се, килимите, мукетите, обемните завеси, много жестото плюшени играчки, обемните възглавнички, украсителни неща по стените ни. Всички тези неща е добре да бъдат отстранени от дома на хората алергични към домашният прах. Особено богати на акари и на нашите мъртви епителни клетки са плюшените играчки, които понякога могат да се намерят в изобилие до 20-30 и повече в една детска стая.
Разбира се, ако това е много голям емоционален проблем, детето трудно може да се раздели с една играчка, към която е емоционално привързано, можем да си позволим тази играчка да я перем на над 60 градуса в пералнята или за да не се поврежда от честото пране при висока температура, бихме могли да я поставим в един найлон и да я замразим в фризера за 48 часа. Това всъщност ще убие акарите в любимата скъпа играчка на нашето дете. Но е желателно да не му се подаряват подобни играчки и количеството им в стаята на детето да бъде сведено до една-две любими играчки. По отношение на матраците. Добре е спалното бельо да се сменя често, да се пере винаги на температура над 60 градуса, защото това е температурата, над която акарите загиват. Може да се използва след това и изглаждане с ютия на спалното бельо, без, пак казвам, да бъдем вманиачени на тема чистене, гладене и поддържане на безупречна хигиена. Достатъчно е пералната да бъде пусната на над 60 градуса. Пряката слънчева светлина също ги убива, така че през летните месеци бихме могли да изнасяме възглавницата и завивките на нашето дете да се напичат на пряка слънчева светлина, когато температурите са високи. Матракът е добре да бъде почистван при всяко сменяне на спалното бельо с мощна пръхосмукачка с воден филтър, за да може всичко това да остава вътре във водният филтър. Едно малко по-продължително почистване на матрака с воден филтър е достатъчно. Не е необходимо да прекарваме по 2 часа над матраците в това чистене. Възглавничката трябва да бъде хипоалергична, да бъде пълна със специална материя. Повечето съвременни матраци също имат антиакарицидно покритие, което намалява концентрацията на акарите в тези новите модели матраци. Добре е възглавницата също да се пере от време на време в пералнята, пак казвам, при висока температура над 60 градуса. Съществуват на пазара кълъфи, антиакарицидни кълъфи, в които се обвиват матрака, както и възглавницата ни. По този начин ние не позволяваме матраците да проникват вътре в акарите. Освен това, те са обикновено от тип полиестерна материя, която може лесно влажно да се забърши и така да отстраним попадналият прах върху матрака. Трябва да се има предвид, разбира се, че някои от тях са малко неудобни, малко твърди, малко шумни и в никакъв случай не е желателно, използвайки такива кълъфи, ние да влушим всъщност качеството на съня си. Защото влушеното качество на сън води до стрес, а стресът обостря всички алергични заболявания. Така че трябва да се дискутира и да се реши прецизно дали да се постави антиакарициден кълъв на матрака и дали той би нарушил качеството на съня на съответния пациент. Друго, което може да се направи, всички тези украсителни неща, картини, снимки по стените, гоблини, да бъдат редуцирани, защото по тяхната повърхност също се задържат много акари. Могат ли акарите да бъдат унищожени с химически вещества и доколко това е ефективно? Всъщност, единият начин е да намалим концентрацията им чрез отстраняването им по чисто физични методи, като намалим материите, които ги задържат, като почистваме редовно с подходящи пръхосмукачки с воден филтър и забърсване с влажен парцал. Другите мерки, свързани с химически вещества, които биха могли да убият мъртвите акари. Да, съществуват на пазара антиакарицидни препарати, с които ние можем да убием акарите в домашния прах, но всъщност, както казах в началото, те дори и мъртви ни алергизират. Така че дали ще превърнем един акар от жив организъм в мъртъв, това няма да намали неговият алергизиращ потенциал. Така или иначе, провеждането на тези чисто физични или чисто химични методи, с които ние се стремиме да намалим концентрацията на домашния прах в акарите, са полезни, ние ги препоръчваме на нашите пациенти и са нещо, което до някъде действа чисто успокоително, защото все пак пациентът прави нещо, за да намали концентрацията на нещата, към които е алергичен. Други въпросът дали това е достатъчно, за да ликвидираме един алергичен
ринит или да ликвидираме една астма. Проблемът всъщност възниква от това, че обикновено хората с алергичен ринит и особено хората с астма са алергични не само към един алерген, т.е. не единственият проблем алергията към акарите в домашния прах. Обикновено те са алергични към плесени, към домашни любимци, към полени. Т.е. ние ликвидирайки или намалявайки концентрацията на акарите в домашния прах, не гарантираме отстраняването на другите алергени, които влошават астмата. Освен това, астмата се провокира и от други неспецифични дразнители, каквито са силните миризми, дезодорантите, парфюмите, битовата козметика, която се използва, високата влажност, цигарения дим. При децата нерядко има астма и от физическо усилие. Всички тези неща също отключват или отпускат астмата и провокират астматични пристъпи. Така че да разчитаме, че единствено отстранявайки или намалявайки концентрацията на акарите в домашния прах, ние можем да се справим с бронхиалната астма или с алергичния ринит, е малко наивно да се смята. Това е част от стратегията и от лекуването на тези заболявания. Но всъщност ние не можем да кажем на нашите пациенти, да, ликвидирайки акарите в домашния си прах, към които сме алергични, ние ще спасиме детето от астма или от алергичен ринит. И причината е тази, че пускащият момент при астматичните пристъпи е не само домашният прах. Дори обратно, в ранна детска възраст, най-главният фактор, който отключва пристъпите, това са вирусните инфекции, които също са през този сезон, есенно-зимният сезон. По отношение на влажността, както казах в началото на презентацията, акарите обичат висока влажност. Те се размножават при влажност около 75%. Така че мерките, които можем да вземем в домовете си по отношение на намаляване на влажността, а това са влагоабсорбатори, слагането на аспиратори в кухненските помещения, както и на вентилатори в банята, е от полза, защото намалява влажността. Така че, поддържайки в помещенията си една влажност под 50%, именно чрез тези устройства, ние намаляваме едно от условията за тяхното успешно развитие, т.е. намаляваме влажността. Така че, добрата текуща хигиена, проветряването, влагоабсорбирането със сигурност ще намалят концентрацията на акарите в домашния прах. Разбира се, лечението трябва да бъде комплексно. Трябва да се използват и противоалергичните медикаменти, трябва да се взимат редовно и инхалаторните устройства, с които обичайно се лекува бронхиалната астма, или да се лекува алергичният ринит със съответните локални препарати за лечение, които се прилагат локално върху носната лигавица. И ако тези неща не са достатъчни, то тогава в помощ ни идва и специфичната имунотерапия, която цели именно това да превключи нашата имунна система и ние да спрем да реагираме на акарите, които са една нормална, задължителна, непреодолима компонентна част на домашният прах, да спре нашата имунна система с образуването на патологични антитела към тях. Как можем да докажем, че сме алергични към домашният прах? По два основни начина. Или чрез кожен тест, в който задължително се включват акарите към домашният прах, а те са два вида, типични за България, а не само за България. И другият начин е чрез определяне на специфични антитела в кръв, т.е. взимане на кръв и там се измерва количеството на антитела, които нашият организъм е образувал вече към тези акари. И двата метода са с еднаква информативна стойност, сравними са, лесни са за изпълнение и се предлагат на пазара и у нас. Във всеки един алергологичен кабинет бихме могли да измериме, да направим кожното тестуване и да докажем или да отхвърлим алергията към домашен прах. В много лаборатории се изследват и специфичните антитела към акарите. Така че
След като сме доказали наличието на алергия към акарите в домашния прах, ние трябва да направим всичко възможно, за да намалим тяхната концентрация чрез физически и химически методи и, разбира се, да прилагаме редовно изписаната терапия, за да държиме под контрол тези две заболявания, които са най-честите хронични заболявания в детската възраст, бронхиалната астма и алергичният ринит. Въпросите, които зададахте по темата, са следните. Надежда задава въпроса дали в климатичните инсталации и в самите климатици се размножава така и какво можем да направим за тях. Надежда, благодаря за прекрасният въпрос. Има логика в този въпрос, разбира се. В климатичните инсталации, в климатиците, които са ни в дома и по заведенията, всъщност акарите не се размножават и не виреят, за това, защото там обикновено е по-сухо и няма нужната им храна, т.е. няма мъртвите епителни клетки. Така че някакви специфични мерки за борба с акарите точно в тези съоръжения не се полага да се правят. Това, което е необходимо обаче да се прави, е редовно, поне веднъж, два пъти месечно, да се измиват тези профилактичните филтрите, решетките, които са на климатиците. Също е добре да се сменят и филтрите в колата. Така, Татьяна задава следният въпрос. Детето ми има астма на 5 години. Астматичните пристъпи обаче най-често се причиняват от физическо усилие, когато е болен. Значи ли това, че има алергия към домашен прах? Татьяна, благодаря за чудесният въпрос. Детето ви всъщност най-вероятно има астма, която се отключва от вирусни инфекции и от физическо усилие. Това са двете най-чести форми на бронхиална астма в ранна детска възраст, в тази възраст до 5 години. Много е вероятно детето да има вече антитела и към акарите в домашният прах. Особено ако има и съпътстващ проблем с нослето. Тоест, ако става сутрин с запушен нос, с залпово кихане, ако има непрекъснато изтичане на секрет от нослето, тогава бихме могли да подозираме, че има и алергия към акарите в домашният прах. Освен това, ако сте забелязала, че детето започва да кашля, да свири, да не му достига въздуха в тези помещения, в които е повишена концентрацията на домашния прах, каквито са вилите, или да речем, когато просто скача по леглото, нещо, което децата много обичат да правят, ако скачайки върху матрака, т.е. дигайки, разпрашавайки тези съставки на домашния прах, включително и акарите, детето ви започне да кашля, да се задушава, да не му достига въздух, със сигурност е алергичен вече и към акарите, към домашен прах. Така че може това да се провери по един от двата начина. Или чрез кожен тест, или чрез изследване на антителата в кръвта. Благодаря за въпросите, благодаря за дадената ми възможност да споделя някои интересни факти по отношение на акарите. Ще се радвам, ако имате и допълнителни въпроси, на които бих могла да отговоря и да ви бъда полезна. Благодаря ви, приятна вечер!